Кой би отказал вкусна пилешка супа в сезонът на гриповете? Показвам ви как да си я приготвите само за 20 минути. Ще ви трябва 2 пилешки бутчета, които слагаме в мултикукъра на тефал и заливаме с литър и половина вода и сол. А комплекта на уреда съдържа книжка с многобройни рецепти. Включваме мултикукъра на режим готвене под налягане и настройваме таймера на 10 минути. След като сме готови, внимателно отваряме капака според указанията и изваждаме, обезкостяваме бутчетата. Изваждаме и прецеждаме бульона и включваме уреда на режим за пичане. Добавяме 2 супени лъжици олио, 1 морков, 1 глава лук и 1 картоф. Добавяме и вече обезкостеното пиле и запичаме за няколко минути. Идва ред отново да върнем бульона в уреда, добавяме фиде, сол, черен пипер, разбъркваме, затваряме уреда и го пускаме на режим супи. Настройваме таймера за 10 минути и сме готови. А изненадата ми за вас е, че ви давам код за отстъпка, който важи във всички обекти на Технополис.